ποτάμι, παιδιά μα και στρέκια. Αμάρο, πάρβο, ράδο, πάρβο, μπέμπε, δεν γάμα, κοζίβο το βόηλα. Αμάρο, κέρπο, δε σέλο, πρατινέλα με, η στρέκια. Не дамо! Юли!
Lili, com que você cara? Quero Swix. Остани сега с горнището, хубавото на Ферари и Пума, защото е студено. Нали така? Да! Точно така, и аз съм с горнището се леко, както виждате. Така. Сега. Да! Айде да ми звънеш след 15 минути, че снимам долу при Пепи съм. Когато посоча, той ще ми каже снимам буква, която да е гласна. Като А, Е, О, У, Е, И. Айде звъни след 10 минути. Сега, избирам си... Давай, Зоя, майка ти ми звъна. Трябва да чувам О, примерно. О, всичките камо. Айде, ето тук, по-добре. Ела. Да се преместите. Добре, мечкам се веднага. Разбрахте ли сега? Когото посоча, трябва да издаде гласна буква, което е А, Х, О, У, Е, И. Едно от тях.
Готови ли сме? Да! Да! Посочвам първо себе си. Ааа! Прави видео и през това време прави стрим. Браво! Силно, силно, силно! Ааа! Може да изпадеш. Тук имаме мът, имаме едно котенце. Ей, ви страхам се спукнем! Роки! Роки, той сега, аз е Роки, сега. Вижте, имайте вече смисъл. Искате да си кажем всички имената ли? Я добре, на три всеки да си каже своето име, да видим кой вика най-силно, а? Едно, две, три! Кой се каза името, аз чух само другите. А, и аз. Да не си кажете имената. Ай, си тайната. Айде, аз ще извикам с вас, аз ще извикам Роки. Готови? Едно, две, три. Роки! Добре, мисля, че загряхме гласните струни, нали така? Да. А готови ли сме да загреем останалата част от тялото? Да, да. Сега, знаете ли какво се случва с главата на един човек, когато прекали с алкохол? Започва да се бие свят. Въртим главата, въртим главата, въртим главата, така, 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 така. Въртим ние си като посока, другата посока, другата посока. Без да залитаме и да падаме, разбира се. Много добре. Не дейте да падате, връщате се. Добре. Сега, знаете ли какво правим, когато на човек му е студен? Махи тапи. Започваме и така. Връщаме. Точно така, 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 хубаво. Хубаво рамената разтриваме, така, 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 така. И сега започваме така. Така, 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 така. Много да загрее. Въртим рамената. Въртим кръгове, точно така, така. Сега, на другата страна. Направо, сега. Само секундичка. Така, сега. Продължаваме нататък. Готови ли сте? Да! Знаете ли какво прави една нинджа? Паря ръцете така. И ръцете им са като ножове. Точно така. Е, така. Трябва да се греме хубаво, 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 хубаво. Ръцете, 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 ръцете. Сега, започваме ето така. Ето ли сте го това движение? Не! Добре, сега, хващаме китките така. Искаме да бъдем си китките най-бързо. Върти, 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 кой най-бързо, кой най-бързо. Е, така си пътваме. Е, така, върши китките, тушка, така. Кой най-бързо, кой най-бързо, кой най-бързо. Кой може да правим зона? Бълничка, кой може да направи? Все пак си да се върши. Знаете ли как правят хората, които танцуват хип-хоп? Това се нарича грув. Трябва да загрее на кръста. Точно така, точно така. Айде сега да се наведем много. Айде сега назад. И като възрастните хора, така да се хванем за кръста. Айде, Жанко, че са кери. Нацели 56 години. Сега, започваме да въртим така кръстата. Въртим, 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 въртим. Тази загрявка, представете, е за да може да нямаме контузии. Знаете ли какво са контузии? Да си махнеш електро ли? Ако ти станеш студен, го обличаш веднага. Така, сега, продължаваме нататък. Вдигаме ръкния крак горе. Я да видим кой ще падне сега. Ако го изпадем... Пари, я ще падам. Не, аз имам да падам. Ще да пробваме с другия крак. Така, така, така. Пробваме. Дръжте се. Дръжте се. Дадете да падате. Дадете да падате. Дадете да падате. Дадете да падате. Не сме на неговия рожден ден. Искате ли да го подкрепим с едно? Гребата винаги е добре дошла. Сега, загряхме ли вече? Да! Сигурни ли сте? Да! Добре, в такъв случай, за да ни е по-удобно, ви предлагам да излезме вече тук на двора. Удобно ли ще? Да! Супер! Сега, първо, ти си обличаш елечето.
Другите, ако имате якица, слагайте и по-добре, защото вънка е малко хладно, обаче имаме повече места. Окей? Да! Готови ли сте? Да! 3, 2, 1, последния разметкато! Да не бутнаме човека с камерата, камерата скъпа! Има ли още? Той е възмъдрашки, баба, улази ли? Баба, улази, трапни! Баба, улази, чики, люли, аз ви обичам! Последния ще затвори вратата. Добре, сега, готови ли сме? Да! Избирам си. Точно двама човека. Двама човека, които ще демонстрират своите качества на бързина. Т.е. ще бъдат бързи. Така, този човек, който ще избера първия... Желаете ли да играете с този? Да! Добре, заповядайте при мен. Сега, нека да са две момиченца. Вие заедно с тази госпожа. Ами така. Ама баша? Здрасти! Само е така. Да видят. Сега, ето тези две госпожици, може да се обърнете и да видите. Те ще гонят. Те ще гонят. Едната ще бъде слънчице. Вие ще бъдете госпожите слънчице. А ние двамата приятели? Вие ще замразявате. Тоест, бягаме само тук в този двор, като Ангел застане ето тук и зад мен нямате право да минавате. Окей? Okay? Бягайте само единствено в тази област, без да отивате на там и на вътре. Окей? Да. Сега, бягате от момиченството с сивото, защото тя ако ви докосне, ще замръзнете на място. Не. Докато другото момиче с розовото яке ще ви отмразява, тя е слънчицето. Готови ли сте? Да! Хайде да видим. Чакай малко, стоп! Не отиде, зад мен не може да се подходи. Зад мен не може, само пред мен. Ясно? Да. 3, 2, 1, старт! Ама давайте! Иличка, давай, трябва да ги замразяваш, трябва да ги замразяваш. Трябва да ги пиеш някой да замразиш някого. Слънчице! Добре, стоп. Явно не разбрахме нищо. Сега ще направим следното. Човек, трябва ми един, който да гони. И този човек, когато докосне някой, си го отброява. Трябва да докосне 10 човека. Аз избирам от това момче. Как се казваш, Елки? Сашко, ще гони. Аз съм правя слънце. Няма слънце сега. Има само хора, които замразяват. Готови? Да. Стоп! Дай! Вижте колко е бърз! Баба, ми трябва да ми трябва! Леко! Прени се! Добре, айде! Добре! Знаете ли, напълнете ми на мен, като бях малък, защото и аз го правих абсолютно същото. Даже съм скачал от по-високо места, но вие не дейте да го правите, защото после ще има толкова колени. Нали? Сега, добре, дайте да направим една друга игра, която мисля, че ще ви бъде по-интересна. Искате ли? Да. Сега, тук ще направите един кръг. Можете ли да направите един кръг? Да. Хванете се за ръце и пробейте кръг. Ще е по-добре. Айде, Марче, удръж се! Айде, бе! Кой ще затвори вратата, че ме дръжа? Айде! Дай! Марче, айде! Къде ми е кръчето? Кръчето на Бойдо! Добре, тайна птичка сега. Това е балон, всички го знаем, нали? Играта се казва тик бум так тук. А защо сте на бун? Ами да побягаме малко, да се ще влезем това. Добре. Да, добре, сега. Не, ти сега стани.
Този балон ще започнем да си го подаваме ето така, от ръка на ръка. Подай му го на него, подай му на нея, на нея, на него, на него. Даме! Давай, миличък, подавай го бързо, бързо, така. Елементарно е, нали? Да! Това се случва, когато чуваме тик-так, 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 тик-так. Обаче, когато чуем бу, балонът не трябва да е в нас. Защото ако е в нас, това означава, че е гръмнал в нас и ние моментално клякаме. Продължаваме да играем, просто клекнали. Окей? Okay? Да! Ама не ми дойде СМС, той да видя. Всички сега, при човек, при когото гръмне балона, той клякаме. А, да, да, да. Нови. Тик-так, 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 добре. Тик-так, на Зойка, нали? Тик-так, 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 добре. Тик-так, тик-так, тик-так. Добре, тик-так, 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 да, снимам. Тик-так, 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 тик-так. При мен гръбна, вие сте прави, аз съм прави. Обаче има друго условие, да знаете. Когато балонът гръмне при друг човек, който има вече един клетнал, той кляка, аз се изправя. Здравейте, дръжи! Чакай, чакай, ти не можеш да ме втимеш, тук ще бъде. Играта е много лесна. Когато чуваш тик-так, тик-так, подаваш балона на човека до теб. Когато чуеш бум, балонът не трябва да е в теб. Готова? Аз съм клекнал. Готови? Не, вие се изправете, вие сте прави. Готови? Старт! Тик-так, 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 тик-так
Хайде гледайте на тука, деца! Какво ти кажа? Хайде, мила, мала Славчо, хайде тука, хайде, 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 да видим големи усмивки за снимките! Еко, дебичи! Хайде, Ради! Може ли да се сливаме с ръцете горе? Я кажете, като отидем на заболекар, какво казваме? А я кажете, какво казваме, когато се разочароваме? А я кажете, какво казваме, когато се радваме? А я кажете, не всъщност покажете една лоша физиономия, една страшна физиономия на камерата. Юли! Юли се справи добре между другото с лошата физиономия. Много красиво. А я да ви кажете най-лудите и странни физиономии. Ей така, примам. Я да ви видя колко сте красиво. Супер, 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 супер. Хайде сега, една поизма. Както прецените, така гледайте в камерата. Хамастика, три обаи. Добре, така както сте седнали, я да ви попитам, Владо ли сте? Я да ви се кажете, Владо ли сте? Да! Добре, все пак, те повечето не са гладни, ама има гладни, така че хъпнете малко и след няколко минутки продължаваме, окей? Трябва човек да се храни, няма как. Има водичка, има храна, всички разбира се. А през това време, докато се храните, аз ще ви задавам гатанки. Айде да видим, колко от вас познавате добре песката? Аз знам! Ще задам първо въпрос към определен от ваш човек. И този въпрос ще бъде към теб, Милица. Как се казваш? Спасо, добре. Спасо, кажи ми, колко кучета са в песката? Знаеш ли? Колко са на броя? 8 ли са? Я да видим. Май не са 8. Добре, май, 7, 7, 3, 6. Ето, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8! Точно така, 7 кучета са, добре. А колко очи има всяко едно от тях? 2! 7 кучета са по колко очи? За 2! 2! 2! 14! Виж, аз имам третим кото. Шегувам се. Ами, добре, добре, знаете ли коя от всички е Скай? Чейси този посредава полицай, почва така. А той е Роски. Къде е Роки това? Рабо! Кой е Роки? Ело! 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 Аз съм това със най-зелено, да. Да, точно така. Това съм. Бащето за тебе! Даже вижте, имаме със очи. Не! Роки! Не! Сега, върнете се напред, върнете се напред, да ви попитам. Това е направо, ви кара полицай. През деня се смее, през нощта спи. Що е то? Луна! Сдигане на ръка! Луна! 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 Не е луна! Слънце! Слънце! Не е мечката! Слънце! Кажите! Слънце и луна! Слънцето, точно така, слънцето през деня се смее, а през нощта спи. Добре, да ви кажа друга гатанка. Малко черничко с малко беличко. Що е то? Защо сме там? Я да видим, тук кажи мое слънце. Малко черничко с малко беличко, я се замисли хубаво. Кученце! Не е кученце. Маршо! Маршал! Не, Маршал, не. Яко му се замислете, малко черничко с малко величко. Що е това? Той е големите на гръжа. Я да попитаме големите наистина. Вие знаете ли, що е това? Малко черничко с малко величко. Знаят.
Точно така! Браво на вас! Вижте, вижте господинците как познава веднага, а? Малко черничко с малко беличко е мравка с гипс. Питай бащите гипс. За уиските, виж как ще кажа. Малко синичко с бяла бутилка. Някой ако иска нещо да му се поведе, кажете. Добре. Кой искаш? Ето ти водата. Май сок ще върви към водата. Имам. Имаш ли сок? Да. Добре. Има ли човек, който да е без сок? Който няма сок, ще кажеш. Да, имаш. Да продължаваме изгаднатите. Да! Да! Да видим сега. Какво да ви кажем? Какво да измислим? Да! И аз това казвам, да. Добре. Имало един автобусен шофьор. Той си карал автобуса. Спира на спирката. На спирката се качили цели 20 човека. Тръгва той. На следващата спирка слезнал един. Отново тръгва от спирката. На следващата спирка се качили двама. Колко са автобусните шофьори? Ами, един. Трима. Три. Каква трима? Трима. Защо? Един. Малката. Правилният отговор, малки дами и господа, е един. Аз ви питам автобусните шофьори, не е вътре. Водещите се пътят. Добре, продължавам със следващата, слушате ли? Хайде ходи при Ти е как си разсъдиш. Да казвам ли следващата гата? Да, да! Сигурни ли сте? Тази е група. Има три отговора. Не! Лети и блести. Що е то? Лети и блести. Слънце! Не е слънце. Я не следи към отговора. Скай! Не! Скай лети и блести, що се сега. Лови обаче. Скай! Скай! Случая не е скай. Скай лети! Има крема! Лети и блести. Що е то? Сума! Сума! Не! Дъга, не е дъга, но е хубав отговор дъга, но не е дъга. Я мислете, що е то, което лети и блести? Шапка. Вие чували ли сте в приказките, в гората, децата какво ловят? Риба! Децата не са умрят. Добрата, я се замисля. Ябълки, круси, краставици, моркови. Чакайте! Чакайте! Що е то, което лети и блести и се люби от децата в гората и така в едни буркани? Се правят лампи от тях. Светулки! Светулки! Точно така, и ти ли това сте? Добре, вие двамата много добре се сещате. И браво на вас! Единият отговор е светулка. А другият? И може ли два? Пет, два, три, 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 два, три
отваря и ключово. А, прикрепи ли това тук? Знае, разбира. Гръм, гръм, айде. Айде, да се трише тук. Юли! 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 Бега, бега, бега. Айде, сами тук. Бега, бега. Бега, бега. Чакай да го снимат. Юли! Као съм? Юли! Юли! Так, гледам. Бебе, къде ми ръцете? Юли, бис, бау, бау. Бис, бау, бау. Е, снимали като. Право, пасе си. Айде да го снимам. Чакай, да. Хайде, гръм, гръм. Чакай. И там пепи още неща, които са. Да? Това бе направо мазалка ти нека. Ти ли кока балони? Не ли та? Ама готово. Те, чучо, ти ли караш? Ей, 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 ей,
Каси, майде да му виж пил. О, тук е тук вам тук е тебе си. Ма бути те решта ти хезмам. Ти кап тук суски, ти кап кай маката ти хеза. Кап. А? На жена си кап ти мисли. Ма ми камера ти кап. А? Чата че не боли, баба си ми. Де та мами, кой ми то подготви? Мама, че ти няма ки чудане пар? Ето, хвали си. Чакай, утре първо ме викнат, нали, на институт. За бъдеще, трябва да запазим секунда мълчание. 30 секунди, кой да си мисли желание и когато сте готови. Серги, дай за колко. Трябва ли го по-добре ти ради там? Ваше
Хайде, браво! Всички е правим, той е мой, той духа си всички да! Thank you.
Искаме една снимка само от тебе, детето, защото и този само вие имате. Айде, дръпнете децата. Е, ма си ме пипа. Ai, sai lá com ele. Cai que ele vem. Coi! Né, na cara.